Очарованието на Италия с нейните древни паметници и архитектурни шедьоври е примамвало векове наред пътешествениците. И докато преди са им били нужни месеци, за да успеят да се насладят на всичко, днес е достатъчно да отидат на 20 км от адриатическия курорт Римини. Там вече 38 години атракционният парк Италия в миниатюра привлича хиляди туристи. На територия от 85 000 квадратни метра се издигат близо 270 забележителности от всички области на Ботуша. Те са представени в умален размер, но поразяват с точността на детайлите си и е трудно да се намерят разлики между копията и истинските паметници. Сред архитектурните забележителности в парка е базиликата Сант-Антонио в Падуа, строена 80 години. Храмът е едно от най-посещаваните свети места, тъй като съхранява мощите на чудотворца Свети Антоний. Прочутият дворец на дожите на венецианския площад Сан-Марко трудно може да намери съперник по изяществото си. Сред конкурентите му е площадът в Сиена, пиаца Дел Кампо, който прилича на обърната ръковина и се смята за един от най-красивите в Европа. Старинните дворци и средновековните замъци са навсякъде, белязали историческото минало на Италия. Мозайката, която реди Италия в миниатюра, не би била пълна без един от символите на страната – Миланската катедрала. Строена 4 века и половина, тя е една от най-големите готически катедрали в света. Като контрапункт на изящните гледки са техническите съоръжения в модерното пристанище на Генуа, което е най-голямото в Италия и второ в Средиземноморието. Културното наследство на Италия е едно от най-големите богатства на страната и не случайно италианците се стараят да го представят възможно най-атрактивно. Макетът на прочутата сцена на открито арена Ди Верона е съчетан с умалено представление на Аида от Верди, където фигурките на оркестъра и диригента се движат, колесниците вървят и звучи отказ от операта. Какво ли би била Италия без неповторимата атмосфера на столицата Рим, с прочутото испанско стълбище, любимо място на младите, и още по-знаменития фонтан Ди Треви, увековечен завинаги от Фелини във филма «Сладък живот». Колкото до макета на Колизеума, той е правен 4 месеца от 4 души, а сърцето на Ватикана, базиликата Свети Петър, е създадена за половин година и тя трудно би могла да бъде отличена от първообраза си. Подобна любов към детайла се наблюдава и при унищожение от лавата на Везувий, античен град Помпей. На векове се равняват и 9-те години, които са били необходими за изграждането на умалено копие на Венеция в парка. 119 дворци и сгради са били пресъздадени по течението на канале Гранде, който е напълно достъпен за туристите. Атракционна обиколка с подобие на гондола пренася посетителите в епохата на Казанова. Усещането е като за истинска разходка из града на дожите, а още по-интересно е, когато след това се сравнят впечатлението от макетите с действителните обекти. Италия в миниатюра обаче не остава ограничена само в собственото си културно-историческо наследство, а като член на Европейския съюз е направила и кътче Малката Европа. Там могат да се видят паметникът на Штраус и дворецът Белведере във Виена, прочутите красиви замъци на Стария континент, излезлият сякаш от приказките Нойшванштайн в Германия, средновековната крепост Шион в Швейцария, както и френските шедьоври по долината на Луара. За направата на каналите в парка са използвани 2500 кубически метра вода, а зелените площи са оформени от 10 000 растения, треви и цветя. Усещането, че туристът е Гъливер в страната на лилипутите, се допълва от дървесните видове, наподобяващи бонзай, които съответстват абсолютно точно на растящите в дадената област дървета. Направените инвестиции имат добра възвръщаемост, тъй като годишният оборот на парка е около 12,5 милиона евро. Италианците не са пропуснали и Югоизточна Европа, като са включили обекти от бивша Югославия – стария мост в Мостър
и историческия град Почители. Близостта на увеселителния парк с курортите на Адриатическо море и Сан Марино, оригиналната идея, многобройните атракции, които са безплатни, правят Италия в миниатюра примамливо място за туристите. И съвсем не е случайно, че то привлича по 500 000 посетители на година.